Какво видя в очите на лекаря, когато ти каза диагноза? Притеснение. И нежелание да ме погледне в очите. После разбрах, че това е лош знак. И така почна притеснението. За всички. Противоестествено е да не му пука. Просто не може да го покаже. И ако го показва и ако го се преживява с всеки, няма да е между живите. Ще се отида много по-рано от тези, които имат диагноза. Защото аз съм пациент един срещу един лекар. Само че съм един от многото, които ще минат при него през деня. И тъй като аз бях на 35 години с бебе на 6 месеца и момченце на 3 години, надали му е било много приятно да ми каже нещо подобно. Съвсем меко казано. Приятно. Но това се случва непрекъснато. После разбрах, че се случва непрекъснато и ако те не се умеят да се съхранят, просто няма да могат да помагат. Предполагам, че това са едни от най-стресиращите вечери в живота на лекарите по принцип, независимо с какво се занимават, защото страшни състояния има и при други болни. Но сигурно всеки намира някакъв механизъм да не го занесе в къщи и да не травмира близките си. Бъркаме психологията с медицината. Лекаря не е нужно да бъде психолог и за да стане по-лесна неговата работа, просто трябва да има повече психолози, особено в тези болници. Последния път, като ходих в онкологията да ми слагат золадекса и взех последния си протокол, дай Боже да е последния, се разплаках, защото не вярвах, че доживея този момент. Не мога да кажа, че ги гледам и като някакви свръхестествени същества. Чувствам ги близки, защото сме минали заедно през един много тежък период. Поне аз така съм ги усещала. Имате рак и се почувствах ужасно. Много зле. Не мога да го опиша. Имах чувството, че ме заляха с вряла вода и живота свършва. Това беше много тежко. Живота е прекрасен. Дори на 50 години така се чувствам много добре. Искам да си го изживея и да си дочакам и внуците и не ми се умира. Аз смятам, че там, където ходя в тази болница, където се проследявам на 6 месеца вече, обръщат много голямо внимание. Това е болница ИСУЛ и ги е грижа. Сякаш така съм претръпнала вече. Страх ме е да не ми кажат, нали, че има отново нещо се е развило. Проследявам си нещата. Стриктна съм, но не ме е страх. За благодарност е малко да се говори. Ние всичките сме им благодарни. Знам, че трябва да се ценим. Да се ценим ние помежду си, да си ценим дните, които ги имаме и да се радваме. Аз бях толкова ужасена, че търсих единствено съпричастност. Сега, като се замисля, може би едно съчувствие. Аз бях на няколко лекара. Единствено в моята хирургка, тази, която ме оперира, имах чувството, че това беше моя лекар, че точно тя трябваше да ме оперира. Просто и повярвах. Това видях всъщност, съпричастност и усетих доверие. Плаках и изпаднах в едно такова хемия възприех като диагноза, което беше нещо чудовищно. Мислех, че умирам, че живота ми свършва, приключва и така. Но не изпаднах в истерия, не изпаднах в паника.
По-скоро изпаднах в шок. Разплаках се, даже не знам защо. Но имах чувство, че съм изтръпнала, че това не съм аз, че се гледам отстрани. Много е странно. Мислех си, че умирам в този момент. Казах си, моят случай е най-тежкия, 4-ти стадии и ми остават още няколко месеца живот. И оттам нататъка, след като преживях това нещо седмици наред, си казах, Марио, трябва да се бориш. Трябва да се бориш за живота си. И бях сама с семейството, търсейки подходящия лекар. Моя лекар е Ани Петрова, на която съм безкрайно задължена и благодарна. Защото е добър специалист, професионалист, много хубава жена като жена, много е мека и приятна в отношението към пациентите. Това съм го забелязала не само към мен, а и към останалите пациенти. При нея няма рутинат. Значи тя не е статик. Тя не ни претупва. Мисля, че трябва да са по-любящи към пациента, по-съпричастни, да постъпват по-индивидуално спрямо хората, с които работят. Има различни типове хора. Някои са лабилни, други не. Аз, например, съм от хората, които съм лабилна, но и много любопитна. Аз не мога да се съглася с една диагноза или с едно лечение, без да задам въпроси. Не, че ще взема хляба на докторите в никакъв случай, но искам да знам какво ми се прави.